Здравейте хора, аз съм DJ Пати и днес ще снимам на Майнкрафт. Ще е на Creative. Ще видим какво ще строим. Ще създадем нов свят. Аз имам два. Ама ще видим какъв ще създадем. Само да изчакаме да зареди играта. Така, зареди. Трябва да се сменя скина, защото ще го кръстим Creative World. Значи ще направим. Това не може. Махнем всичко. Creative World. Така, готови сме. Ще сме на Creative. Ще го направим на Peaceful, защото чудовищата ме дразнят, когато ми влизат в постройката. Така. Ще изчакаме докато зареди. Хайде зареждай, бе. Готово. Да видим. Хубаво място. Не. Горе-долу. Да, хубаво е. Тъмън имаме и планина. Ще започнем от къща. Да видим къде ще построим. Някъде тук. Ето тук. Значи ще вземем спрус дърво. Така. Стълби. Чакайте така. И това ще е за сега. Ще направим една платформичка. 1, 2, 3, 4, 5 с 6 ще кажем. И тук ще е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И тук по същия начин и после ги свързваме. И той ще е като цяло. Да. Вътре с камък ще го направим. Ще направя едно проходче е тук за стълба. Ето така. И сега да почваме с колоната. 1, 2, 3 блока. Тук по същия начин. Тук правим едно е така. Тук пропускаме и слагаме тук същото. Сега слагаме една обратна стълба. Тук ето така. И ще сложим прозорец. Малко не се получи симетрично. Ще го направим с два прозореца. Така. Момент. Продължаваме хора. Имах малко работа. Докъде стигнахме до тук. Сега тук ще направим една колона. Така. Така. Сега някаква идея. Тук ще направим така. Тук не. Тук не знам какво да направим, задна врата или просто така да го направим. Прозорец. Така. Сега. Къщата не се получи голяма. Те ще за сега. Пък аз после може да поправя. Сега да прекараме. Значи ще направим така. Така и така. Така. Така, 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 така. Така, така. Ще прекараме две колони. Така. Тук мисля следващия епизод да направим нещо като конюшня. Но има време. Не. Тук може точно. Добре.
така. И то го запълваме. Покрива. Само да видим. Ще направим от това и такова. Първо сложим две така, едно така, едно тъй. То няма да получи. Не, всъщност може да стане така и така, така, така. И то остане и така. Така. Я да го видим как изглежда. И ще остана. Така. Сега ще направим същото от другата страна. Така. И сега. Така. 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 Трябва да кажа. Не се. Така. Две такива. Така. И така. Тя не съм сигурен. И ще го направим тъй. Тъй. Още един път. Така. Така. Стълби. Не знам защо ма обръщат и с стълби. Така. Така. Сега да сложим сорт вътре. Така. Отвънка по два сорта. Сега да сложим стъкла. Стъкла. И от другата страна. Сега да сложим легло. Колко врата забравя. Извините. Ще се взема дете, чест, crafting table и пет. Честа ще го сложим там. Crafting table е тук и петката тук. Не е така. Така. Сега да видим отвън. И горе-долу става. Сега да я сложим малко такова и такова. Така. И така. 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 Така, добре. Надявам се. Така. Ще само да видим какво има.
Това ще за този клип. Надявам се да ви е харесал. Така, може да го харесате. Коментирайте, абонирайте се за мен и ще се видим в следващия клип. Чао!